Не пропускайте. Едноминутна молитва, за да защитите вие и вашето семейство. Съгласен съм. Лягам с Бога и ставам с Бога. Милостива майко, покрий ме с мантията си на любовта. Тази къща има 4 ъгъла и 4 ангела ме пазят. Свети Антоний отслужва литургия. Свети Петър благославя ултара. Белгородице, благослови леглото ми, защото в него ще си почина в Твоята любов. Свети Бенедикт и светена вода, Исус Христос на ултара. Нека всяко зло, което е тук, си отиде и не дойде в дома ми. Ако ска, нека Господ ме събуди. Ако умра, нека Господ ме просветли. С 3 благословени свещи, Господи, дай ми мир и благословия. Ярвам в Бог, Всемогъщия Отец, Създателя на небето и земята. Ярвам в Неговия единствен Син, нашия Господ Исус Христос. Той е заченат от силата на Светия Дух. Роден е от Дева Мария, страдал е при Понтий Пилат, бил е разпнат, умлял е и е бил погребан. Слязал е в ада, възкръснал е на 3-я ден, възнесъл се е на небето. Той седи отдясно на Бог Отец Всемогъщи, откъдето ще дойде да съди живите и мъртвите. Ярвам в Светия Дух, Светата католическа църква, общението на светиите, прушката на греховете, възкресението на тялото и вечния живот. Амин. Ако и вие желаете да спите в Божия мир тази вечер, не пестете от вашето «Амин». И го споделете с 3 души, защото като благославяте другите, и вие ще бъдете благословени. Амин. Нека Бог ви благослови.